Миналата година Йоана ми купи нов телефон. Видя ли шоколада? Йоана, аз знам това какво прави. Ако ще ме пранкваш, не сме толкова изпаднали за YouTube да се пранкваме, окей? Okay? Тя видя, че просто с моя няма как да станат нещата. Явно е видяла моята мъка в очите ми и от това, че явно не можеше да се свърза с мен, но повече мъката в очите ми. Затова тази година реших аз да я върна жест. В момента пътуваме към Зора. Видеото не е спонсорирано от Зора, но ще е хубаво, ако е спонсорирано, защото не знам колко неща съм купувал вече от там. Бизнес имейла ми е долу. Йоана искаше да иззема, всъщност не искаше да и взема, ами говореше как, нали, харесва много някакъв сешоар на Дайсън. Наистина исках да ми вземеш това. А, ти си искала наистина? Не, шегувам се, да не излезе, че съм някаква злата търсачка. Те си го знаят. Да. Смятам да я взема 2021 модела на iPhone, който е iPhone 13 Pro Max. И отделно има някакви функции, където има специален мод, в който се замаглява всичко, така че смятам, че е полезен за работа. Ние водихме този разговор. Бебе, аз няма да си взема Dyson, защото знам, че ще ми го вземеш за Коледа. И той каза, да, взел съм ти го вече. Да, много ясно. Да, взел съм ти го. Да, бе. Да? Току-що... Маля, защо изглеждам чешко тървичко с тази коса? Не, наистина, на някой път, като не се оправя, изглеждам като чешко тървичко. Да, да си я поля сутринта след. Казвам, че нямат iPhone 13 Pro. Защото едно момиче седеше и буквално седеше и, нали, седи и ме гледа и аз казвам, Да. Со да не е окуарти за двамата. Търся iPhone 13 Pro Max. Ако може да е бял или златен. Бял или златен? Да. Помниш ли преди... преди да отида да купя на Йоана телефона, една седмица по-рано, нарочно я закарах в магазина, за да видим всички цветове. И я питах 73 пъти. Йоана, нали, беля, нали? В смисъл, той си е много хубав бял. Ако правилно ще вземеш ти, беля ще е, нали? Помниш ли? Човек, затова ли си ме завел? Да. И помниш... просто бяхме в мола и съвсем... Да, просто бяхме той в мола. Той постоянно иска да види някакви продукти на Apple и беше супер нечало за мен. Да. Отидахме, имаше всякакви цветове. И представете си маме, нали, такъв с усмивка и отиваме, нали, бяло, нали? Ами не знам. Тя ми говори за моя, че точно такъв би искала бял. Ами не знам. Вадим златния. О, що съм много хубав. Вадим и беля. Какво каза? Хубав е. Или поне ако има някакви изложени като цветове да ги видя. Да. Да, но идеята ми е поне да видя някакви различни цветове, защото не знам какъв цвят да взема. А иначе как става с... трябва да се поръча ли? Поръчки трябва да се плати сега. Колко трябва да се плати? Цялата сума? Цялата, доколкото съм запозната и ние като... Да, при нас ще събереме 10. Окей, добре. Добре, току-що излязах и ми казах, че за да поръчам телефона, защото го няма в наличност, трябва да се даде цялата сума, а аз в момента не съм ги теглил парите, така че отивам да тегля парите и ще стане точно това. Да, буквално хората от Зора бяха изключително мили и не знам дали просто не знаеха кой съм, но бяха изключително мили и намериха още в същия ден телефон, т.е. няма да чакаме 14 дена. Така че едно голямо, даже не голямо ми, огромно благодаря на Зора. Пак казвам, не е спонсорирано. Ще се радвам да направим нещо заедно. Значи хора, току-що се прибрам. Личи ли се, че аз съм в кухнята? В момента правя болонези. Ще правя спагети. Всъщност не спагети, ми паста, болонезе. Тук всичко е просто невероятно. Какво смятам да направя? Ще кажа, че аз съм снимал
видео за YouTube, то всъщност го правя в момента, но тя ще си мисля, че имам цял туториал за моето специално паста болонези. И затова е така кочена. И ще оставя моята кутия тук, за да си помисля, че това е моя телефон. И после ще ви кажа да си провери гаранцията на слушалките. И именно тя ще прочете iPhone 13 Pro Max и ще каже, ой, те са объркали. Йоана ми писа, че тръгна в 8.30. Аз не знам дали ще го видите. Да. Ей. Да. Аз ще се обадя после. Това съм аз. Това беше супер непланирано. Аз таман трябваше да приготвя вече нещата, пастата. Звъни ми телефона, звъниш ми ти на вратата и аз съм вече в паника. Искам да ти видя пак физиономията, моля те. Това ми е поне. Здравей. Такоха е хубаво. Не. Да, още с коридора се усеща. Няма нужда да лъжиш сега пред камерата. Хайде измий се ръцете и идвай да ти показвам. То съм, малей, ако видиш какво съм направил. Бебе, айди само, защото нямам батерия. Добре. Абе, хайде сядай. Тук? Да. Това го игноре. Какво е това? Зе, показах на хората. За... На майка ти? Не, за моят телефон. Така ли ти изглежда кутията? Да. Търсих си гаранцията. Така. Защото показах на мой телефон и го изтървах. Викам дали имам гаранция и след тази. Какво ще увижда, виждаш. И искам да видиш какво пише тук. На твоята... За слушалките. На слушалките. А, какво пише? Това е моята. И какво пише тук на твоята? Има разлика ли? А, виж какво пише. Нямаш гаранция, объркали са продукта. Как така? Виж какво пише. Ео, не знам си какво, не знам си що. Това го махам да не се видя. Не знам си какво, не знам си що. Искаш ли мандарина? Искаш ли мандарина? Бе ти... Как те разсеявам вниманието, човек? Към принцип няма да ти трябва, нали, гаранция, защото нали са Apple слушалки. Добре, ще отидем да го направим. Какво има за ядене? Уау! А? Искаш ли взема камерата, снимам? Добре, пък е. Това е само такова. Остави го на клетане. Тук ми стана смешно. Тук ми стана смешно, човек. Ти наистина не знаеш какво се случва. Ама ти? Ще изтърваш камерата. Ми не знам на къде. Тук ти жига това, бе. Що ти жига това? А? Тай ми кутия. Какво стана пък сега? Е, затова исках да реагираме. На това видео. Не само, че изненадвам, исках просто... Просто колко е... Много съм смотана. Много съм смотана. Ти дори не забеляза цвета. Ето тук осъзнава. Нищо не се осъзнава. Знаеш какво? Прекалено много ме вярваш, май. О, да! И ти въобще не прочете на гаранцията, че пише днешна дата. Днешна дата. 12-ти. Къде е гаранцията? А какво е това? Ма къде е другата? Чай, къде остави? Сета, на гаранцията пише 12-ти. Да, това го прочете. И пише iPhone 13 Pro Max. И аз си помислих, че... в първата ми мисъл беше, че този телефон, какво се случва? Дядо Коля да ти го взе! Това 13 ли? Да! Да, бе! Pro Max! Не! Да! Ох, ти чак сега да загря! Да!
Аз мисля, че това е на майка ти, а това е твоя. Добре, не, чак сега, сега. Това е моят, който ти ми взема, това е този, който аз ти взех, дяло, кой да ти донеси тази година. Благодаря много. Да, да, да. Не, човек няма да го взема. Наистина, махни се, няма да го взема. Човек няма, а ти добре ли си? Със сигурност го връщаме, докато още е в гара. Ама ти ме шокираш, човек! Виж, това е агресор, няма да го взема! Ти ме шокираш! Отивам да ям паста! Паста да ям! Изведнъж ми дава мандарина да ям. И накрая, телефон. Аз не мога да се зарадвам. Много е мило, обаче не съм очаква, че ще направиш такова, да, такова тя голяма чака... покупка. Това и... не е голяма покупка и идеята на това видео не е да обръщате внимание на самата покупка, ами на жеста и самата ситуация. И самия, ако можем да го превърнем в мотивиращо нещо или по-позитивно е, не е важно какъв подарък ще дадете, ами самия факт, че другия човек да се възползва от подарък, който ще му дадете. И нали, по-важното е той да му служи за нещо, да го зарадвате човек. Стойностен подарък, обаче стойностен, не е на висока стойност. Не на цената просто... стойност, ми на желанието, което той ще изпита да го използва определения подарък. Тук не говорим за цени и такива. Фърнам! Днеска ти извъннах два пъти. Да. Целият ден само два пъти. Се в някакви коли беше. Ми да, питам, защото... къде аз ще те оставя за един ден защото... и ще тръгнеш? Защото първо... аз ходих до Зора да ти поръчам телефона да дойде декември месец. И хората ме познаха, благодаря отново на Зора. Oh, и бяха така добри да ми намерят телефона още същия ден. Същия ден! И аз към няма да чакам до декември, по-хубаво ти го дам, защото твой телефон я записва видеа, я не записва. Миналата седмица записвахме видео част от тук, това въобще не го записа. Ама да, ама тъмън си смених кълъв. И втори! Това за първи път го чувам. Не, напускам. Това за първи път го чувам. Ама да, ама тъмън си смених кълъв. И втори! За първи... Йоана, аз ти давам нов телефон, ама аз тъмън си смених кълъвчето. Това момиче! Това момиче, човек! И втория път беше да отида да взема... спагети. Като ти звъннах, ти беше някакъв аааа, си имам спагети! Много ме е страх. От какво? Па! Тук ли ще отваря? О, майко мило! О, майко мило! Вау! Майко мило! Никога не съм имала толкова голям телефон. Ти вали ми? Добре, видях го, сега го прибираме. Не мога. Как си с такова въпроси, колко е хайпнат? Бе, не съм. Дай да хапнем. Ми хубаво, хайде. Хайде, да. Не, наистина, не е за самия телефон. Просто е много... много е приятно, когато виждаш, че наистина някой те обича и... и иска да ти достави. Ето, то обичата не идва с подаряването на подаръци. Да. Казвам за... жеста. Да, това исках да обърна внимание отново, че някакси, като виждате, че някой има нужда от определено нещо, помогнете му. Независимо дали ви е най-близкият човек или приятел и така нататък. Идеята е не колко скъп е подаръка, а важното е да го задоволите с подаръка, да може той да го използва. А не просто нещо, дето ще го затриете във ъгъла стаята. Да. В крайна сметка, харесва ли ти телефона? Да. Ако ще дадеш ревю, какво ревюваш? Всъщност, чакайте малко. Ако искате женската перспектива, едва ли Йоана ще ви говори за технологиите в телефона, от сега ви казвам. Ако искате женска перспектива за всички дами, които ме гледат, нали, тук в моя канал, напишете долу в коментар, ако искате ревю от... Йоана. Няма да има технологични работи, ми ще ви говори на типично женски език. Да разберете дали заслужава този телефон. Ако ви е харесал тази идея, напишете долу тя да я направи. До сега не съм правила ревю на технология. На Виталък? Да. Но като цяло... имаш ли мнение за телефон? Имам. Еми, ето. Значи можеш. Да. Влагам. Отидете и
по някакъв начин прекарайте време с близките си, купете им нещо, дори една дъвка да е, ако знаете, че тая дъвка я обожават, ще се зарадват супер много. Така че да, до следващия петък. Обичайте се. Чао.